Здравейте, сега сме в Копривщица, в нашия хотел. Сега ще ви покажем нашите две стаи. Нашата стая, де? Това е на мамата. Ама намалете го малко това. Чакай. Добре. В старинен стил такова и радиатора на 400 на първо време. Меки ли са леглата? Не, много са пробвали. Твърди ли Това са? е нашата стая. Това е къща отпред, между другото, така изглежда. Да, това е точно тази къща, която... Вау, това е нашата стая. Зелена стая. Да. И гледайте как свети тази лампа. Пригответе се. Супер. Излезнахме сега малко да се разходиме и да ядеме. Утре ще пиме тук. И Ние кой сме не ето угаси лампата? Ние сме ето там, където не Аз. записахме лампата. Толкова яко. Това са тия. Хора, сега сме в музея и ще ви покажем какво има. Но тук сме в някаква къща. Да, някаква къща. Ето тук има някакви бижута. Ого, накити това. Тук има нещо за писане. За пожелание. Срамежливите катерички, бе. Я и метни малко така близо до нея. Отчупи малко. Ма не ставай. Метни да видим дали ще харесат тия солети. Зелия?